Светът днес е различен. И точно за това България има нужда от стабилност. От хора, които действат. И затова искам да ви попитам нещо. Искате ли ред? А искате ли работа? Предполагам, искате и развитие? Тогава в неделя подкрепете ГЕРБ СДС с номер 15 и лична преференция за мен номер 102. А аз обещавам да бъда вашия глас в парламента. Аз съм тук и ще продължа да бъда до вас и до вас. Защото Враца е наш общ дом. И неговото бъдеще зависи от решенията, които взимаме днес. Затова ви благодаря за доверието, за подкрепата и за всички споделени години заедно, които вече не са малко. Нека продължим да градим Враца и България заедно. Благодаря ви, приятели! Купуването и продаването на гласове е престъпление.